Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни опази и доживяхме до последния ден на 2016 година. Благодарим ти, Господи, молим те, което те оскърбихме през тази година, прости ни. Аз вярвам, че ти си много милостив, много жалостив и желаеш през новата година да бъдем по-близко до Тебе и ние желаем да се доближим по-близко до Тебе, да черпиме от източника на живата вода. Ти казваш, ако някой жаден да дойде да пие, и така ние сме жадни за Божите откровения, жадни сме за пророчества, жадни сме за действието на Святия Дух, за чудеса, за изцерения, за благословения. Благодарим и ти, през тази година имаше няколко случаи на семейства, които немаха деца и ти им подари деца. Ние те молим и занапред да благославяш такива семейства, които те търсят, да благославяш такива, които са болни и имат нужда от изцерение. Господи, на нас ни помогни да ти служиме с дух и с истина. Молим те, благослови всички наши брати и сестри по лицето на целия свят, от която и деноминация християнска да са всички, които изповядват според символа на вярата, според Божието Слово тази вяра, помилвай ги, благослови ги със здраве, със сили. Господи, смили се на нашите поплът роднини, които стоят далеч от Теб, привлечи ги към себе си, всички обстоятелства, всички съдби, всички видения, откровения са Твои. Привличай ги, Господи, и прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти, благослови страната ни, опази България от катастрофални земетресения през настъпващата година. Молиме Те, смили се над България, Господи, не ни наказвай по празниците, защото това е пелек, че си ни отвърлял. Но ние вярваме, че и светиите, и мъчениците, и малките дечицата, които вярват в Тебе, викат за защита и подкрепа, и ние те молим и заради тия, които не познават левицата от десницата, които са хиляди по хиляди в България. Опази страната ни от катастрофални разрушения. Опази страната ни от войни и бедствия. Господи, благослови и управниците ни. Молиме те, подари ни мъдри управници, които да знаят как да служат на този народ и подари страх от Господа, защото наистина страха от Господа е начало на мъдрост. Ако не вярват и за безбожници, няма да имат и страх, няма да имат и мъдрост. Затова те молим, благослови ни с мъдри управници. Господи, благослови това събрание. Благослови всички наши брати и сестри по целия свят, доколкото ми е известно, около 1000 души ни слушат, гледат. И ние те молиме по целия свят, нашите брати и сестри, с които задочно се познаваме, там където са по целия свят, на близко и далече, бъди с тях тази нощ, посети ги, изпълни ги с духа си, да докоснат Твоята любов и Твоята сила, да вкусат от Твоята милост, Господи. Благослови всички Твои люди, помилвай ни и с нас остани поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Да. Управниците. За управниците има. Един изгорял автомобил. Опожарен. Управниците изгорял автомобил, това означава, че ще престанат да се карат. Господ да ги благослови да спрат да се карат. Кой по добър, кой по честен,
Господ знае кой какво представлява. Не преме ли? Айде малкото граче. Запява ми се малкото граче, ама не знам думите. И трябва да го научи. Това е бедно село,
А в село то малка церква, церква та небо. Малку село то церква та малка, малаке Николе. Инок душа та радост сезе на всеки ново. Всяка душа греха да осади и да напусне сото. Който сърцето си днес отвори, той става виден. Святия дух ще му проговори и ще е благословен. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем. Но и на радост славен носител, о Бога благословен. Пожелавам ви всички вие да го видите, той е малък град. И това място, където се е родил Господ Исус Христос. Когато ми предлагаха да отида на работа в Египет, аз се двумих и предложих пред църквата да се молиме. И един ми казва, ще не отивай, Египет е символ на грях. Друг казва, абе отивай, няма значение, Египет не Египет. И аз се молих, Господи, какво да правя? И Господ ми отговори с един стих от писанието. Само аз знам намерението, което имам за вас. Намерение за добро, а не за зло, за да имате надежда. И тогава, когато отидах, разбрах, че Господ ме праща там, за да видя едно место, където детето Исус, майка му Мария и Йосиф, опручник, са прекарали три месеца и половина. Така разбрах, че Господ има добри намерения към нас и ние трябва да му се доверяваме, а не да се двумим и да питаме. Но когато питах, попитах и пастир Русеров, нали, питаме, какво да правя? И той ми вика, ама къде си тръгнал да питаш човеците, бе? Но ти вярваш ли в Бога? Ми вярвам. Ме питай Бога, какво питаш човече? 100 човече, ако вие 100 акъла ще ти дадат. Питай Бога, Бог ще ти отговори. И аз му повярах и Господ наистина ми отговори. Така че Господ да ви благослови всички вас. И когато имате проблем, не ме питайте мене, а питайте Господ Исус какво да прави. Защото нека ме питат за работи, които не ми е работа. Дали да се оженат, дали да не се оженат. Дали да се омъжат, дали да не се оженат. Това не е моя работа. Вие решавате, защото утре ще кажеш, ти ми каза. Така, предложете друга песен. Не се сещате? 314-та тика нож. Добре. Триста и четиринайсе. Oh, it's...
Deto Cristo se rodi, hija nos, sviata nos, es el Señor, na pochvala, ангели пеятся с радостен глас. Весь нас спасение до нас, я до нас. Это Спаситель войдет. Это Спаситель войдет. Свършиме. Защото вярвам, че всички слушайте. Аз чух чудесен глас, чух боле Go!
então será humilde, fazer então será humilde. Imaginei, brat, който ходеше на времето да проповядва по селата, обикаляше селата и като научише, че някъде има погребение, отиваше и проповядваше на погребението. Защото там хората са най-готови да приемат, няма да се присмиват. Но го арестували в едно село и кмета му казал: за какъв Господ говориш, бе? Няма никакъв Господ, бе. Какъв Христос, бе? Той е мит, той е измислен. Ти да не си го видял Христос? Вика, видял съм го, сега го виждам. Къде го виждаш? За теб на стената. И той се обърнал и гледа на стената календар. Вика, какъв е този календар? Какво говори? А това е новия за, от... как се казваше то? Новата ера. Новата ера. И от кога започна новата ера, бе, господин кмете? Другар от кмете ли беше? От кога започва? Бе, тя започва от не знам кога си. Еми, започва от раждането на Господ Исус Христос. Абе, не ме интересува, бе, тук ако те видя втори път, ще те прибия, бе. Махай се и заминавай. И така, ние може да кажем линия, които казват: нема, бе, той е мит, той е измислен, той не се е родил. Така и моя приятел, ОЗ полковник Владимиров, веднъж ми казва: Петре, ти си добър работник, съвестен работник, добър специалист, дисциплиниран си, обаче много си заблуден. Ама много! Кажи, викам, Владимиров, какво съм си заблуден? Ма вярваш, вика, в Исус Христос, бе, ма той е митическа личност. Той изобщо не е съществувал. Той измисля и да се заблуди, вика, работническата класа и трудовото сирачество и те да бъдат кротки и смирени и да се покоряват на експлоататорите, тия буржуазни, вика, грабители, за да могат да са, нали, кротки и смирени. И аз го попитам: а ти обичаш ли го? Той е Исус Христос. И той като ти слага в ръците, скочи от стола и се развика и казва: мразя го! Мразя вашия Христос! Точно това доказва неговото съществуване. Как? Ма как може да мразиш нещо, дето го нема? Как може да мразиш нещо, дето го нема? Нали, аз съм го казвал и съм ми се обаждал, вика, много се повтаряш. И така, може и това да кажем на такива атеисти, които казват, не е съществувал. Но ние знаем, че е съществувал, че се е родил в Битлеем, че е възкръснал и че е жив. Нашия Господ Исус Христос е жив. Защото сме вкусили по един или друг начин от това, че Той е благ и че Той може да ни помага, да ни изцерява, а понякога да ни изобличава, а понякога и да ни наказва. Ние не вярваме, че Исус наказва, обаче апостол Павел казва, че Господ наказва и бие своите си, и ние това ще прочетеме сега. Продължаваме според Евангелието, не според Евангелието, а според посланието към евреите, 12 глава. Следователно и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни оплита, и нека
устоявайки, изминем предстоящото ни поприще, като гледаме на Исуса началник и усъвършителя на вярата ни, който заради предстоящата му радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защото размислете за този, който издържа такова противопоставяне срещу себе си от грешните, за да не ви дотегне и да не ви обхване малодушие. Не сте се още съпротивявали до кръв в борбата против греха и забравили сте съвета, който ви увещава като синове. Сине мой, не презирай наказанието от Господа, нито отпадай духом, когато те изобличава Той, защото Господ наказва ония, които люби, и бие всеки син, когото приема. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като с синове, защото кой е този син, когато баща му не наказва? Но ако не ви наказват, както наказват всички останали, тогава сте незаконно родени, а не синове. Освен това, имали сме земни бащи, които са ни наказвали и сме ги почитали. Не ще ли още повече да се покоряваме на Отца на духовете и да живеем? Защото те за малко време са ги наказвали според както ми било угодно, а Той за наша полза, за да участваме в Неговата святост. Никое наказание не изглежда на времето да е за радост, а за скръб, но после принася правда като мирен плод на тези, които са се обучавали чрез Него. Затова укрепете немощните ръце и ослабналите колена и направете за нудесите и прави пътища, за да се не изкълчи куцото, а напротив да се изцели. Търсете мир с всички, онова освещение, без което никой няма да види Господа. И внимавайте да не би някой да не достигне до Божията благодат, да не би да поникне някой горчив корен, да да ви смущава и мнозинството да се заради от него, да не би някой да е блудник или нечист, както Исав, който за едно ястие продаде първородството си, понеже знаете, че даже когато искаше по-късно да наследи благословението, той бе отвърлен при все, че го търси със сълзи, защото намери място за покаяние. Защото не намери място за покаяние. Защото ние не сме пристъпили до планина осезаеме и пламнал в огън, нито до тъмнина мрак и буря, нито до тръвен звук и изричаш думи глас, такъв, че онези, които го чуха, се примолиха да не им се говори вече и думи, защото не можеха да изтърпят това, което им се казваше, даже животно. Ако се добре до планината, ще се убие с камъни. И толкова страшна беше гледката, че Моисей каза, много съм уплашен и разтреперан. Но вие пристъпихте до хълма Сион, до града на живия Бог, небесния Йерусалим. И при десетки хиляди тържествуващи ангели и при събора на църквата на първородните, които са записани в небесата при Бога. Съдеята на всички при духовете на усъвършенстваните праведници при Исуса, посредник на Новия Завет и при поръсената кръв, която говори по-добре от Авеловата. Внимавайте да не презрете този, който говори, защото ако онези не избегнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, то колко повече не ще избегнем ние, ако се отвържем от този, който предупреждава от небесата, чието глас разтърси тогава земята, а който сега обеща, казвайки, още веднъж
аз ще разтърся не само земята, но и небесата. И това още веднъж означава премахването на онези неща, които се клатят като направени неща, за да останат тези, които не се клатят. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така да служим угодно на Бога с благоговение и страхопочитание, защото нашият Бог е огън, който пояжда. Амин. С благоговение и почитание да стоим пред Бога. През седмицата ми се обадиха едно семейство от Германия. Били са на една църква, в която много ми е харесало хвалението, но след това са започнали да пляскат, да скачат, да падат по земята и ме пита брата, ти какво ще кажеш? И аз му прочетах тия думи. Пред Бога се стои с благоговение и страхопочитание. Може ли да се танцува и да се подскача пред Него? Това благоговение или страхопочитание? Нека се радват, нека се веселят. Ние ще ги уважаваме и тия човеци, но съвета на апостола е да стоим пред Него с благоговение и страхопочитание. И всички ние сме били изобличавани и наказвани и затова благодариме на Бога за благодеянията, за изцеленията, но и за изобличенията, но и за наказанието. Но и за наказанието, защото ето тук виждаме, че отначало наказанието ни се струва като нещо мъчно, излишно, ненужно, но когато го преминеме, тогава разбираме, че то дава плод за вечен живот. Мирен плод на тези, които се обучават чрез Него, за да може да присъстваме и да бъдем благословени с това да сме в семейството на Божия народ, в присъствието на десетки хиляди ангели и на ония праведници, които от веки са му угодили, на едно огромно множество, за което апостол Йоан говори и казва, което никой човек не може да изброи, които са облечени в бели дрехи с лаврови венци на главите и пеят свят, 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 Господ Бог Саваот, денем и нощем. Един ден аз се казвам, Господи, как денем и нощем? Не почиват ли? Как делим и нощем ще пееме? И тогава стана така, че в Святия Дух запява в мене някаква песен и аз не мога да се оттърва от нея. Спа и пея. Събуждам се, духа ми пее. И може, даде ми такава опитност, че може да пееме делим и нощем и разбрах, че там не се уморяват. Плътта се уморява, защото плътта е немощна, а духът не се уморява. Той не се уморява. За да бъдем там между тия свети и усъвършенстваните свети. Но кога ще бъдем там? Когато му служиме и когато какво правим? Обичаме Бога и Божието домочадие. Но тук има и предупреждение, че някои хора ще подмамят себе си. Ще излъжат себе си, защото ще се отклонят. И в съдния ден се окаже, че целият си живот са пропиляли, защото са искали да угодят на плътта. Искали са да бъдат модерни, искали са да угаждат на този свят, макар че този свят Бог го е сътворил. И тази нощ имах интересен сън. Сънувах, че ние с брат Димчо сме на една нива, където нивата е
там нивата се върше и се жъне, а ние с него в едни малки пликчета, е толкова големи, може би по 2-3 кг, слагаме житото и го опаковаме и го редим. Но ни се свършиха пликовете и аз тръгнах да търся пликове и намерих там началника, който занимава с жътвата. И ми дадаха някакви пликове, но той ми каза: вземи един голям плик и събирай в него пророчествата. Защото ние чуваме пророчества, но не им обръщаме внимание. А когато те са събрани и са написани, ще дойде време да се усетим, че Господ ни е предупредил за тия пророчества. Но нивата, из нивата вървеше един камион и тъпчеше житото. Тъпчеше житото налево и надясно. И аз си казваме, той има ли акъл този шофьор? Си върви там в пътя, къде се е вмъкнал нивата и тъпче. Тогава си спомних, като се събудих, че преди много години, когато работех в завод 6 септември, преди 50 години може би, или 40, имах един сън, че от небето слиза един ангел, дойде при мен и ми каза: води ме в скришната си стаичка. И аз го заведах в една стая, която беше в къщата на дядо ми. Той огледа стаята и казва: да, добре, е подредена. След това ми показа една голяма снимка и там имаше един човек, който тъпчеше, ходеше из нивата, една нива, нали така, оздрала, главата си гледаше назад. И ангелът му каза: иди му кажи да не тъпче нивата. На другия ден отидах на работа и там управяха алеите на завода, асфалтираха ги, имаше един човек, който работеше на валяка. Той човек, като го видях, много приличаше на човека от снимката. И аз му казах: може ли да поговорим? И той слезна от валяка, спре и го питах: вярваш ли в Бога? Той веднага си свали шапката, застана мирно, каза: да, вярвам. Тогава му разказах съня. Но когато му казах съня, той се разгневи и започна да хули всички християни. Православните и католиците били идолопоклонници, баптисти, ленакви, пересятните предатели, ама наред. И така се разкриче това, което ангелът ми каза. И аз му каза: абе, човече, ангела каза да не тъпчеш нивата. А ти я тъпчеш сега. И дали ще отидеме? Защо тъпчеме нивата? Защото се мислиме, че ние сме нивата. Нали, аз съм и нема друга. А тука ние четеме, че едно множество, което никой човек не може да изброи, ще бъде в небето. Това множество откъде е? Само от Божия църква, или само от 50-ната, или само от баптистката. Нали? Или пак само от адвентата. Те пак са най-най. И що ми има само, значи има грях. Какво има? Има квас. Квас. Фарисейски квас. Боже, благодаря ти, че аз не съм като другите. И по какво ще ни познаят човеците, че сме Христови ученици? По класа ли? По самочувствието? Че сме само ние? Ще ни познаят по любовта, ако има такава между нас. По любовта ви ще ви познаят. И тук си изпомням за една сестра, Сашка. Тя идваше на нашите събрания и беше една слънчева жена. Винаги усмихнат. Добра, слънчева, пълна с любов към братята и сестрите.
Но един ден тя изплака пред мен и каза, брат Петре, имам една единствена дъщеря. Тая моя дъщеря замина за Германия. Много години са в Германия, но нямат деца. Може ли да се помолиме, Господ да я благослови с... Ама как да не можем, сестро? Разбира се, че ще се молим. Донеси една дрешка. Донеси една дрешка. Помолихме се, прати дрешката и след около една година сестра Сашка стана събранието ликуваща и казва, слава на Бога, Бог чу молитвите ни. Моята дъщеря има момченце. Брат Петре, може ли пак да се молим? Сега пак да роди момиче. Викам, а тя иска ли? Абе, тя не иска. Ама ако ние се молим, Бог може да направи така, че да забравя да роди момиче. Аз искам. Ама не може ти да иска се. Що? Защото има свободна воля. Господ е дал свободна воля и ние ще станем чародей. Тя да забравя. Но не и казах, но си помисли. Не дай си Боже, нали ние се молим, тя забравя и не иска детето. И го премахна, абортира. И какво ще направи тогава? Смъртен грех. Затова не можем ние да искаме другите хора да забременяват. И затова искам сега да ви разкажа, защото ще печатиме книгата и царе, че с вяра Бога тя се привърши. И искаме да прибавим една глава. Семейства, благословени с деца, които не са имали 12, 15 години, 10 години, 7 години, 8 години. И се обръщам към тия, които ни слушат по целия свят, ако желаят да ни изпратят техни свидетелства, за да ги прибавим към книгата. Вече има 5-6, които сме ги записали. Защото това е милост от Господа и ние знаем от писанията, че тия деца, които така са чакани и са благословени за семействата, обикновено са благословени от Господа. Такива деца са Самуил, знаете, майка му Ана плачеше в храма, а Илий каза, тая се е напила. Какво си дошла пияна в храма? Не съм пияна, а от мъка, защото не мога да търпа укорите на човеците. Помолиха се и на другата година се роди Самуил. Кой е Самуил? Великия пророк Самуил. Такава е съдбата и с Йоан Кръстител. Елисавета и Захария нямаха деца. Те искаха да имат и търпеха укорите на човеците. Но Бог се яви в ангел, един ангел, на бащата, но той не повярва. И като не повярва, ангела му каза, ето ще бъдеш ням, докато се роди детето. И се роди Йоан Кръстител, предтечата, който... Който дойде, за да ни каже... Може би Бойка пак. И да проправи пътя за нашия Спасител. Библията не е описано, но такава е историята с раждането на майката на Господ Исус Христос. Нейните родители Ана и Йоаким не са имали деца до дълбока старост. Той вече бил много стар, пасели овците, плакали там, че остават без деца. И тогава му се явява ангел Господен, който му казва, че ще се роди момиченце, от което ще се роди Спасителят на човечеството. И то така се случва. Един ден бех на домашна група тук в
Красна Поляна и се забавих много след 12 часа. Но по това време обикновено имаше след мене опашка, както казват хората. Имаше човек, който ме дебнеше. И аз се усетих, че където и да исках да спра таксиметрова кола, всички ми отказваха. На едно место там тръгнах по Стамболийски, беха 4-5 коли и никой не иска да ме вземе. Не може, ме сега вечера, ме сега, то беше след 1 часа. И се усетих, че им се обаждат от милицията тогава, а ние знахме, че 90% от таксиметровите шофьори беха доносници на Държавна сигурност. И съобщаваха да не ни взимат. И реших накрая, викам, ще върва пеша. Но срещу църквата Света Неделя имаше 4-5 коли. И аз отидах първата, отворих вратата и попитах, ще ме вземете ли до... Не, още не бех попитал. И той отговори, комплекс Младост, блок 78, ход 2, качвай се. Качих се, той свали отгоре емблемата, ще те карам без пари. Познаваме ли се? Той казва, задочно. По пътя ми разказа, че в живота е катастрофирал, много е бил отчаян и твърдо е решил да се самоубие и да сложи край на мъките. Но един ден един негов познат му подарил една книга. И тая книга се казвала «Изцерение чрез вяра в Бога». И когато започнах да я чета, промених решението си да не се самоубивам. По този въпрос никой нищо не знаеше. Дори той е моят приятел, който ми даде тая книга. Тая година бехме във Варна и брат Ясен казва, абе, тук има един младеж, който иска непременно да се запознае с тебе. Едно хубаво момче, стройно. И викам, защо иска да се запознае? Ами не знам. Това момче дойде и каза, твърдо бех решил да се самоубия. Но ми попадна вашата книга и царе чрез вяра Бога и промених решението. Трябва да ви кажа, че когато написах книгата и царе чрез вяра Бога, се молих и казах, Господи, да не послужи за съблазън на хората. Не знам да я печатим или да не я печатим или. И тогава сънувах сън. Напечатайте я, чрез тая книга ще бъдат върнати хора от смърт в живот. Ето двама свидетели, които са върнати от смърт, след като са прочели тая книга. И затова решихме пак да я напечатим, като прибавим и тая глава за благословените от Бога с деца. Защото имаме много свидетелства, за които съжаляваме, че така се случи, тия хора се отклониха от пътя на вярата и си заминаха, защото си мислаха, няма проблем, нали? Получиха и царения, и то много сериозни царения. Савка Шипкова удрак на белия дроб. След 10 години обаче се отклони и заяви, че никога не е била болна. Веднага след тая декларация болестта се върна и след може би 2 седмици тя почина от рак от черния дроб. Павлина Барковска и царя от рак във вътрешните органи, обхванал всички вътрешни органи, нали, генитали там, черен дроб, жлъчка. Доктора я разрезва и я зашива и казва, няма смисъл. Бог я изцери, върна се на работното място, върна се в семейството. След
две години разказва вицове против Бога. Веднага се връща демона на рака и я ликвидира. Цветанка Харизанова от Герман. Рак на стомаха с разсейки по вътрешни огъни вече не може да стане от легото, умира. Молихме се за нея, Бог е и цари. След 5 години лекарите й викат и казват, трябва да ни даде всички документи и да промени диагнозата. Тук ще напишем, че ти никога не си била болна от рак. Съгласи се, веднага се върна рака и тя си замина. Не може да се излъже Господ. Обаче сега си мисля, ако тия свидетелства бъдат записани в книгата, няма как да ги променят. Няма как да променят диагнозата. Тази жена не е имала деца, защото не е имала, примерно, яйчници или нещо друго. Ама факта е на лице, а детето, господа антихристи, какво ще кажете за него? Той е живо, ето. И затова се обръщам към всички брати и сестри, които ни слушат по целия свят. Ако желаят, има такива, които не са имали деца по 5, 6, по 10, по 15 години, изпратете ми вашето свидетелство, за да го включиме в тази книга. Защото вярвам, че тия деца са с особено помазани. Тия деца от Библията, които така са подарени с особено помазани и които ги... Един ден, извинявайте, че темата е по-различна, дойде нашата съседка и изплака у нас. Започна да плаче. Аз живеех с Леля ми, която е сестра на майка ми. И Леля ми я попита, защо плачеш? 7 години нямаме деца. Свекърва ми не може да ме понася. Зимата отваря прозорците, когато спа, за да растина, да умра, защото съм ги оставила без наследник. И аз си казах, искаш ли да се помолим на Господ Исус Христос и Той да те благослови с рожба? А тя ми каза, кой е Той? И аз се ужасих. Ма къде живееш ти? Живее на един етаж сме. Вратите ни са една до друга. А ние се събираме всеки понеделник на молитва у нас. И тя няма представа и каза, кой е Той? Ама викам ти, знаеш ли, че в София има църкви? Да, аз знам, вика. Аз всеки сутрин хода в Света Петка, вика, и си пала свещ там за здраве. И се моля на Света Петка да ми даде дете. А знаеш ли кой е Исус Христос? Не знам. Моите родители са атеисти, на мъжа ми родителите са атеисти, в нашия дом думата Исус Христос не е била произнесена. Ама нали гледате телевизия, бе? Там нема ли, не казват ни понякога, не го ли споменават кой е Той Исус Христос? Ами не знам. Започнахме да й говориме на нея и да се молиме Господ да я благослови с чадо. И тя сънувала сън, че отива в манастира Свети Илия, и там един монах и подарил един букет цветя. Ами викам, разсуди се, его там манастира. Иди, завърти се до манастира. Отива тя до манастира, връща се радостно и казва, наистина, вика, там един монах режеше, подрезваше розите, беше направил един букет. Аз влизам в манастир и той ми подава букет с роза. И тя изплакала пред него, казала си нуждата и той каза, добре, ще се молим и ние, ето тук ще кажа на монахините. А този монах беше дядо Методи, архимандрит Методи, който живееше в нашия блок, само че в другия вход. И така тотка забременя,
И когато вече беше време, а преди забранене, пред мене заяви, ако забранене аз и рода, ако е момче, ще го кръста Илия, ако е момиче Илияна, на името на пророк Илия, там където той е, манастира на него. Забременя, роди момче, кръсте го Светослав. Малитра беше обещала или еми, какво да права, Светослав ми харесва това име. Светослав беше много често поледуваш. Идваше дома, боли ми коремчето, тук ме боли, ние се молехме за него и казвам, това дете боледува, защото ти не си изпълни обещание. Ако сега забраня втори път, момиче ли е момче, ако е момиче Илияна, ако е момче, ще бъде Илия. Обаче междувременно тя от село Извор, там Радомирско ли е, Кюстендилско ли е, не знам Извор към кой град е, и из града пуснали, хората си говорили, ха, родила е, тя го е вземала от дом майка дете. И като забремена втори път, тотка слага бебето в количката, така вече напреднала бременност с корема, вика кръстосах всички улици на село и двор, за да се затворят устата на клюкарите. Роди момиче, кръсти го Илияна. Светослав порасна, стана мъж, сега е баща на две много шумни момичета. Дигат ги родия там, чувам ги пред стената. И рода на тотка не се за три, както свекърва да вчени, и за три е рода. Не се за три. Рода съществува. Илияна порасна, стана висока жена, близо 2 метра, и играеше в националния отбор на България по волейбол, който отбор прослави България по света. А този Светослав е казал на този таксиметров шофьор, му е дал книгата Изцеление чрез вяра в Бог. Ето виждате как Господ ги употребява тия човеци, които са благословени от Бога. И затова го казвам, понеже ни слушат по целия свят и според там изчисления от интернет, около 1200 души включват, влизат в нашите предавания. И затова ви казвам, гледат ни около 1200 души от целия свят. Затова внимавайте как се държите тук, нали? Сестрите особено, па и братята, не се карайте, не се препирайте. И така, тази вечер аз искам да поздравя от ваше име, разбира се, всички тия наши братя и сестри по целия свят, над 1000 семейства, защото едно включване може да ни гледат 5 души. И да си пожелаеме да влезнем в това неизброимо множество, което не може никой човек да изброи, когато преминем от тази земя, да бъдем в това множество от престола на Бога и да пеем свят, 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 Господ Бог Савот, денем и нощем да го славим и да величаваме Бога и да бъдем между светиите, между героите на вярата, ако спазим вярата до край. Един мой братовчет ми, когато пътувахме заедно във влака, първи братовчет ми казва, абе, какво ще прави цяла вечност, бе? Нема ли да те омръзне? Ето, хората живеят 100 години и ме омръзне и вика, аре, нема ли да умирам? Ти какво ще правиш? О, много работи има, които може да прави. Първо ще искам Господ да ме запознае с героите на вяра. Да се запознае с Авраам, с Енох, да се запознае даже и с Адам,
да се запознаеш с Яков, с Йосиф, да се запознаеш с Давид, с... Соломон, да речем. И да го попитам, Соломон, абе, Господ те благослови, защо се провали накрая? Защо? Защото послуша жените. Почна да им угажда и да върви по техните богове. И другото, което ще поискам, Вселената е много голяма. Аз обичам да пътувам. И ще питам, ако е възможно, Господи, може да се разхожда до Марс, до Юпитър, до Сатурн, или до някоя друга планета, защото ние ще бъдем с други тела. Няма да бъдат материални и радиацията няма да има върху нас никаква сила. Веднъж в станцията Съюз се появяват 7 ангели, които я придружават и се усмихват на космонавтите. Придружават тая станция, руската станция. И те се обаждат долу на земята и казват, бе, 7 ангели ни придружават. Събират се там специалистите на съвещание. Не специалисти ми, какво им казват сега тия, дето искат да правят правителство? А, експертите. Експертите по космическа там техника и казват, какви ангели, бе, какви ангели? Ами ето, придружават ни 7 ангели върват заедно с нас. И ни се усмихват. И решават експертите и казват, а това трябва да е групова халюцинация. Дали специалистите, психиатри, психолози казват, това е групова халюцинация. Обаче изпращат още една ракета там с една жена и един мъж. И когато те пристигат, те им разказват тия, но те казват, от земята казаха, че вие имате групова халюцинация. И точно когато говорят за груповата халюцинация, ангелите отново се появяват при тях и почват да им се усмихват. Защо ви го разказвам този случай? Защото така както ангелите могат да летат без скафандри, така летат и ония, които са спасени и няма да имат нужда от скафандри, от кораби, от ракети, а ще могат да общуват с нашия Господ и с ангелите и защото е писано. Исус го казва, заблуждавате се, като не знаете Божията сила, нито писанието. Защото те там, в небесното царство, нито се женят, нито за мъж отиват, но пребъдват като ангели на небесата. Като не са ангели, но пребъдват като ангели на небесата. Това не значи, че не трябва да се женят, не трябва да се омъжват тук на земята, но там няма да се женят и няма да се омъжват. И затова ние се молим за тия, които желаят да се омъжват, желаят да се оженят, да имат християнски семейства и заедно със своите семейства да бъдат там между това неизброимо множество и между този облак от свидетели за Господ. Облак от свидетели за Господ. За съжаление, малцина са тия, които вярват, малцина са, които приемат свидетелствата на този облак и не желаят да се разделят с този покварен и осъден свят. Това е за съжаление истина. И затова ви приканвам да бъдем и свидетели и ние, както казва
апостол Павел, не само свидетели, но и посланници на небето. Посланници на небето. И да умоляваме в Господна и от Господно име. Човеци, помирете се с Бога. Помирете се с Бога. Покайте се, сключете мирен договор с Небесното царство, за да ви е добре тук на земята и да бъдете във вечността със светиите. Но има условие. Никой няма да види лицето на Бога без вяра и без онова освещение, което Той изисква от нас. И ако не приеме посредника, който ни предлага дар, предлаган това небесно царство, а ние го отхвърлим. Ако го отхвърлим. За съжаление има такива много хора, които го отхвърлят. Дай Боже, и нашите роднини, близки, приятели да го приемат, да се покаят, да сключат мир с Бога чрез посланника Господ Исус Христос, а пък ние през настъпващата 2017 година да бъдем посланници на Бога. А вие знаете, че посланниците трябва да внимават как се държат, когато са в друга държава. Веднъж, когато се опитваха по най-различен начин, да ме отклонят от вярата, заплашваха ме, наказваха ме, какво ли не правиха, тровиха ме с изотопи, беха ми приготвили солна киселина, но Бог ме предупреди да не отивам. Инцинираха ми две автомобилни катастрофи, Бог ме опази от двете. И те много добре знаят, че са го направили. И тогава моите противници ми казаха, че някой ме пази. И че аз имам човек, който се грижи за мен и ме пази. И аз им казах, че е точно така. Освен това, получавах информация за тия, които ме предаваха, за тия, които ми кореха зло, правяха планове срещу мене, аз получавах информация, кои са тия хора, изобличавах ги директно чрез Святия Дух. Както каза брат Ради, сега имаш проблем с кръвното, защото враговете ти са по петите. Или враговете ти те дебнат. А аз мисля, че те слухтат и сега. Слухтат. Извинявайте. Ало. И пак ще звънна си. Еди, ти каза нещо друго, че дишат във врата ти. Аз мисля, че единствената врата ми е аслуптът зад врата ми. И когато не можеха нищо да направят, защото Бог изпълняваше обещанието си, в което казало, нито едно оръжие, измислено против вас, няма да има успех. Нито едно оръжие, измислено против вас, няма да има успех. Защо? Защото съм ви написал тук на дланта си. И който ви притеснява,
бърка в зеницата на окото. Бърка в зеницата на окото. И тогава същия този Владимиров ме среща и казва: ти имаш човек, който те пази. Имам. И сигурно е някой министър. О, много по-голям е от министър. Е, по-голям е другаря Шивко. И от него е по-голям. Той се е досъл. От него няма по-голям. А, има, има. След малко той се сетиха. О, да, другаря Врежда. Той ли те пази? Не е другаря Държа. Друг е, който ме пази. Ние сме сигурни за теб, сигурни сме от държавна сигурност, че ти служиш на чуждо разузнаване. Ти иначе не може да имаш тая информация. Черангел Величко, служител в контрразузнаването, го пратихме при теб и ти веднага каза, ти си капитан от контрразузнаването. Откъде знаеш? Ти имаш информация и служиш на чуждо разузнаване. И аз казах: служа, вярно е. Той се зарадва, дойде при мен и усмихнат и казва: на кое? И аз му казвам: то не е от тая планета. И го посочи друга. Глупости? Не са глупости. Това разузнаване не е от тая планета. И това разузнаване е тук между нас. И това са ангелите, които са служебни духове и които помагат на Божия народ. И ние трябва да имаме доверие, но трябва да имаме доверие на Бога и никак да не се съмняваме. Чуваш ли, велики? И никак да не се съмняваме. Той вика, че съмнява за някои работи. Да не се съмняваме, защо сте дошли тук в този студ? Защо сте дошли? Ами защото идвате тук да се срещаме с нашия Господ и Спасител. Ние не го виждаме, но го усещаме. Много усещаме. Е, много упорите хора. Ало. Кажи. Валерий, току-що пожелавам на всички българи, които са по целия свят, да са живи и здрави. Бързо задавай въпроса, че няма време, аз съм на Амвона. Ами това е вид гадание. Вие ще правите ли така баница? Вид гадание. А? Еми, дай ми я, дай ми я, жена ти да се... Да? Ама разбира се, какво ще ни се падне? И всеки чака да му се падне парата, нали? То е традиция, ама на село, там в баницата пише ралото, козите, кравите и на който дете се падне кравите, той през годината трябва да ги пасе. На кой се падне кокошките, трябва да рани кокошките. А тук в София какво ще ни се падне? Апартамента, колата или какво? Разбрали ме? Е вид гадание. Добре. Нема страшно, не се карай на жена ти, нека си направи баницата, ама не дейте да разчитате на това. Бог да ви благослови. Благодаря за шаловете, ама още Количев не съм го видял, тук му носа шала. А, нема да се караш на жена. Точно па на нова година сега се карате за една баница. Не дейте да се карате, бе, хора.
На Рождество и на това се карат хората за глупости. За парата, за... ма защото ти искаш да бъде твоето, тя нейното и оттам идва гюротията. Добре, извинявай, защото ние сме на църква и аз съм на амвона. Добре, айде, чао. Ами този въпрос се поставя, това семейство е в Германия. Брат Валери има три момченца, да са живи и здрави. Да правим ли баница с късмети? Вътре се слагат парченца от... Какво беше? От дрям, за да бъдем здрави. И да си пожелаваме добро. И когато се реже там баницата и се чупи, всеки очаква да види какво ще му се падне. Но това са били тогава големи семейства. Какво да ми се падне, като аз съм сам дома? Какво и да ми се падне? Като изям погачата, парата ще дойде при мен. Ако сме 10 души, тогава може да има. Или Панчо са 3 души. Но това все пак не е християнско и не вярвам, че първите апостоли са правили баница с късмет. Късмета си го определяме ние. Ако слушаме Словото Божие и изпълняваме Божите заповеди, ще живеем добре и ще ни бъде дълго на земята, ще ни бъде добре и ще доживеем до дълбока старост ситина дни. Ако хитруваме, ако грабиме с чужди средства, трупаме богатства, пише некъде в пророците, ама не мога да ви кажа кой пророк е Езекиил, ако не се лъжа, ще приличаме на ярабица, която е легнала да мъти кокоши яйца. Представете си ярабицата, кокошите яйца, какво ще стане? Всичките яйца ще станат за партъци. И затова продължава пророка и казва, такъв човек, който труба богатства и краде от чужди богатства, прилича на такава яравица и той по-надолу казва, няма да доживее до половината на дните си. До половината, ето ви съдбата, ето ви късмет. До половината. Знаеме, че колко предвиди 120 години, значи половината са 60. И когато там един такъв човек дойде в Центрум груп и каза, ето чантата с парите, направете с Лазар едно предаване, да се казва вяра ли, какво да се казва там. И ние направихме програмата, програмата я одобриха, но той ме попита, човек, който е забогател с по-нечестен начин, какво пише Библията за него? И аз трябваше да кажа това, което казва пророка. Няма да доживее до половината от дните си. Той се ядоси и си взема чантата с парите и си отиде. Но когато дойдохме в преговорите, той каза, че това предаване трябва да бъде православно, а ние в това предаване трябва да говорим против православните християни. Против. Кому служат тия хора? Извинявайте, че се отклоних от темата, но и тя е важна тази вечер. Ако са ви направили у дома баба ви или жените ви или баница с късмети, не се страхувайте, защото има такива фанатици в България, които считат, че това е страшен грях, ако се отчупат от баницата и хапнат от баницата. Хапнете от баницата, да сте живи и здрави. И сега искам да поздравя, които ние се познаваме и за които се молиме, а някои не ги познаваме, брати и сестри по целия свят,
с пожелание да са живи, здрави и успешни християни през новата година. Поздравяваме Йорданка и Валентина в Лион и петте църкви в Лион, при които сме били. А има там и други, Косио и други, които Стоянчо от Лион. Бог да ги благослови със здраве и дълъг живот. Сестра Боряна от Мисури, САЩ, да я благослови Господ със здраве и нейното семейство и всичките й роднини. Брат Георги и семейството му в Далас, за който сме се моли, Бог го освободил от някакъв нечестив дух, сега да му даде съвършен мир. Брат Димитър Станка и Кирил в Чикаго, Господ да им е на помощ през новата година, да ги пази и да им помага. Сестра Мариана и сестра Лидия от Сан-Франциско, която Господ и цари петия прещен и тя тича и скача, Бог да бъде с тях винаги. Брат Веселин, сестра Валя, майка му в Далас. Наско и Деси в Германия. Иван и Цвети също и двете им дечица в Германия. Валери, който преди малко се обади, и трите му дечица и съпругата му в Германия. Стела в Италия. Яни, Невена, Сашка, Райна, Олга, Александър. Бог да ги благослови със здраве и да им помага и да ги пази. Те са в Канада. Румен, Таня, Давид, Илия, Мариана, Георги, Димитър, Стефан, Стефка, Юда Рай, Даниел, Лиляна, Валентин, Андреас, Елена, Емилия, Георги, Йоана, Помена, Спирос, Маркос и Никос в Кипер и църквите в Никозия, Ларнака, Пафос, Лимасол и Дали, където сме се срещали с братята и сестрите. Господ да ги благослови с мир и радост и здраве, да ги пази и да им помага през новата година. За сестра Хавина, Господ в Лондон, да й цари баща й, баба й, дядо й и майка й да промисли за работа. Румяна, Михаил, Тодор и брат Петко в Юар, Господ да им даде здраве и сили, и Тодор най-накрая през тази година дано се реши да ме покани на сватба. Жан и Людмил в Париж, Господ да ги пази и да им помага. Сестра Натка в Ловеч за съвършено изцеление. Тя се обади преди няколко дни и казва, когато се молите, добре съм. След няколко дни пак ме напада, но пак като се молите, затова ви моля, постоянно се молете за мене. Брат Михаил също от Ловеч и Цветанко от Ловеч, Господ да им даде съвършено здраве. Валентин и Николай от Стара Загора също да ги освободи от нападенията на противника. Пастир Исус, Магдалена, Пенчо, Ирина, Катерина от Русе и църквата, православната църква или Божия църква, не съм сигурен, в Русе, където два пъти ги посетихме. Брат Мариус, брат Сашо и сестра Николина и другите брати и сестри в Горна Оряховица. Радостина, Рашко, Георги в Бяла Слатина. Сестра Стойна от Ямбол, Иванка от Черпан, Бог да бъде с тях, да им даде живот и здраве. Мария, Надежда, Лиляна, Ивана и Богдана от град Пещера. Здраве и дълъг живот, мир и радост да има в душите ни. Сестра Васка от Девня, сестра Кина, град Котел и брат Валентин, Бог да му дава сили и здраве, той разнася благовестието чрез една кабеларка в Котел. Сестра Мария Вразлог,
да й даде здраве и благословение и сили. Мария, Стефан, Светла, Кирил, Калин, Светослав, Ясен, дома и чудата му, майка му и роднините му във Варна, здраве, бърза помощ от Господ в нужда и Господ да ги пази от всяко зло. А таз нас, Мариан и Любо и съпругата му в Ахелой, братата нас благодари, че сме се молили за краката му и сега е добре. За Виолина от Брезник, мир, радост, здраве и дългоденствие. Валентина, Кристина и Петър в Благоевград. Благоевград, здраве и царение и вечен живот. Фиданка, Антония, Бойко, Виолета от Кюстендил, милост за Виолета, за изцерението й. Молихме се за Бойко, Бог да го освободи от алкохола и той беше освободен, но ми се обадиха, че отново е започнал да пие. Господ да се смили, особено на нова година, да не се напие, защото има проблеми с черния дроб. Брат Станко, Вален, сестра Иванка и нейния дом в Дупница, сестра Цола в Русе, Никола, Русица, Божидар, Вика, София, Даниел в Чехия. Бог да ги благослови със здраве и със служение на Божията нива. Андрес, Мириам, Густаво, Флор де Мария в Мексико. Вълко, Снежана, Йоанна, Петко и Васил в Англия. Бог да ги пази и да им помага. Брат Веско, дома му и чадата му и църквата в Шумен, която той ръководи. Сестра Стойка в Пловдив и църквата в Брестовица. Ани и Сашо Петрунови в Флорида, САЩ. Брат Боби, Мария и семейството й в Австрия. Сестра Елена и Христо от Костенец. Брат Иван, Стоян, Павлина, Искра и трите църкви в Самоков. Брат Виктор и църквата във Видин. Брат Димитър, Хаджи Иван, Димитрий, Хаджи Иван в Разград. Брат Минко и църквата в Троян. Брат Николай, църквата в Ловеч. Брат Димитър, Чолакови, църквата в Плевен. Брат Павел и църквата в Етрополе, брат Томислав и църквата в Гара Елимпелин, брат Петър и църквата в Елисадна църква в Самоков, поздравяваме ги да бъдат живи, здрави и успешни през настъпващата година и Господ да им отваря врати за благовестие, за да не бъдат безплодни християни, но да принасят плод за вечен живот. Ще се молим и за тях, и за всички други. И тук има още две бележки. Кажи, брат Павел. Много поздрави от сестра Мариана от Варна. При нея, в нейния дом е почина майка ми преди години. Тя, така, когато си ходил във Варна, преди месец ли беше в Варна? Да. Преди месец. Преди месец. Или два месеца. С това и ми поиска да изпратя книгата ти Изцерение. Изцерение се раздава от Бога и е във възторг от нея. Благодари и изпрати. Благодарна е и каза, дори че сега ще пребъдва по време на това събрание, да я споменем. Да се помолим и за Мариана от това. Проблем в очите има, за да добре. Да се помолим. Също така, много поздрави от Снежана от Лион. Снежана и Пламен, те посещаваха там църкви. Те може би не се спомниш. Снежана, не беше ли там, имаше две децата? Не, той мъже и беше замесен в тази работа. Търкотията. Мен не беше. Така.
Да се помолим за сестра Росица, Господ да помогне за жилището им. Може би е за Йонка, нали? Сега, брат Пламен, т.е. Нева се обади, че на брат Пламен сега ще изписват майка му, тя е на крака, но търсят една жена, която, ако е възможно да живее при нея, срещу заплащане, да просто да я придружава. Ако има такава, ако знаете некоя сестра, аз бих предложил на Бойка, тя биха, не е толкова тежко, но която и да е, да се обади срещу заплащане. Поговорете с некои сестри, ако има некоя сестра, която вместо да мръзне дома, ще живее пред нея и ще й плащат. Да. Аз имам една сестра, която е вярваща, и тя се търси точно такава работа. Ами добре. Добре, аз ще ми се обада, ще поискам от Пламен телефона, ви дам телефона и да се свържете, да направите и това добро, това хер, нали, за тази жена. Защото и двамата и Пламен и Нева в момента са болни, а тя утре ще излезе от болница. Ало. Здравей. Гърдина, болна съм. На молите. Кажи, кажи, за кой да се молим? Бог да бъде с вас. Добре. За нуждите в Добрич. Добре. Дочуване, приятна прекарва. Вие знаете за случая в Добрич. Две, три, четири сестри, които карат някакъв курс за пастирки при този, как се казваше, не забравих по името, някакъв американец, тръгват на път и по пътя катастрофират, удрат една кола на едно семейство турци, тая кола се завърта и влиза в насрещното платно и насреща идва един камион, удра ги и шофьора на тая кола загива. Тая сестра ще бъде сигурно съдена, тя е следствена, има смъртен случай, да се молим и за това семейство. Другата си ударила главата с голем хематом. Какво да кажа? Има ли такова нещо в Библията, пастирки? Не, не. Свещеннички? Не. Нема. Ма не може. Ето, ние говорихме за наказанието. Бог ги обича, те са много ревностни, ма се решили да стават пастирки. И сега ги предаши Господ да се опомнат, да се свестят. И едната, обажда се тоя брат, те са му роднини, се е съгласила да поговори с тех. Но когато отива при учител им, там и учителите, отново се е върнал и казва, не, ние сме уверени, че трябва да бъдем пастирки. Да се помолим Господ да разреши всички нужди и желанията на Николай, ако са по Божията воля, сестра Цветанка на Николай. Това е за него, нали? Да. Да се молиме за едно детенце. Елия, какво става с това дете? Живо ли? В Канада, което е много зле, на 2 или 3 години. Операции са му правили. Лекарите казват, че е невъзможно. Според медицината, българската медицина, изобщо невъзможно. Може би там имат по-голема техника, но аз им казах, нали, да се покаят по мирния договор. Трябва обаче да ви кажа, че голема част от християните, и то 50-ните, са против този мирен договор, защото така им
говорят, ето Румен Боржев е казал тая книга, за която тая жена е във възторг, тая книга върнала двама души самоубийци от смърт, да не се чете, да не той я е забранил. А на брак Игнат, сина му, я горел печката и казал тая книга и църен, че звера да се гори печката. И там пише, какво това детенце, какво е виновно на две години се е родило с такива проблеми? Какво е виновно? Явно има наследствена обремененост. Майката и бащата да се покаят, да кажат за себе си назад 4 поколения, бащата назад простини греховете, ако има наследствено време, но те ги учат там, че щом като са повярвали, щом като са приели Исус, щом като имат Божие кръщение, край. Ама не е край. Ето, живота показва, че не е край. Сега си спомням за това, ще се молим и за това дете, си спомням за брат Стоянчо, понеже отдеве ви заговорих и ви предложих, ако има такива, които са чакали деца. Те живеят в Германия, ражда им се едно момиче, минават 12 години, искат да имат още деца. И се обадиха по телефона, ние се молихме Господ да ги благослови. Ели забременява, ражда едно момченце, обаче това момченце се ражда с аномалия. Няма връзка между дебелите и тънките черва. Обаждат се, че има такава аномалия. Детето го хранят на системи. Но много скоро лекарите го подготвят за операция. Но забелязват, че там, където са се допирали дебелото черво, началото на дебелото черво и тънките черва, са се получили перфорация, отворчета, и между тия отвори е израснало едно малко черепце. Така че Бог е направил операцията и няма нужда от операция. И когато лекарите разказват това на брат Стоянчо, а това дете се ражда 12 години след първото, нали? Той предложи да се молиме, Господ да ги благослови с дете. 12 години след това, а дявола вижте какво прави, иска да направи, че това дете да не се роди. И когато той казва на лекарите това, не е ли чудо, не е ли чудо от Бога, хирурга казва, тя природата се компенсира. Ма как ще се компенсира природата? Тя природата се компенсира. И един ден се позвъня дома на вратата, идва това 12 годишното и момиченце и Растоянчо носи едно бебе, влезнаха вътре с траяли и сложиха бебето на масата и казват, ето това е, за което вие се молихте на Буди и нареди Господ и даде това детенце. Господ ни даде това детенце, но след тя породи, след една година роди още едно момче. Така че Бог ги благослови с две момченца. Обаче лекарите казват, тя природата се компенсира. Колко им е лесно с тази природа, като я обожествяват. Господ да освободи синът ми Даниел от алкохола, сестра Крушовена. Сестро, викай, защото този порок е много сериозен. Алкохола, ако Господ не подаде, това става трудно. Но вярваме, че Бог е силен. Благодаря на Бога за близките ми. За близките, които ни... Знаците.
Извинявам се. Благодаря на Бога за близнаците, които ни даде. А сега, Бог ги е подарил с близнаци. Нашия вход има двама брата и за съжаление един некролог и те си близна некролога, този катастрофиралия с мотор, много прилича на този, който живее в блока, явно са близнаци. И сега им са се родили, на този близнак са им се родили близнаци. Може би има някакво благословение в за покаяние на моя дом и род, Александър, за покаяние на моят дом и семейство и на баща ми, Ади, за покаяние на майка ми, Жени, с мъж Юлиан, който иска да махне бебето, което е на 3 месеца, Антуанета, Господ да го смъмре, той е баща. Имам високо кръвно. О, не се повлиява от нищо. Имаше един брат Димитър, беше клисар в Конгрешанската църква. И жена му забременя. И тя се оплака, че той я тормози и иска да махне детето. Тя му беше втора съпруга, а той имаше 2 момчета от първата, тя беше рускиня. И се разведоха и той се ожени за Мария. И понеже много настояваше да го махне, единият му син се удави в язовир. И той се стресна тогава и остави това дете. Това дете порасна и аз съм ви разказвал, когато беше на 6 години, Бог го употреби с едно пророчество, че бебето, което е мъртво в утробата на Бонка, ще оживее. И това пророчество се изпълни и това дъщерята на Бонка е жива и здрава. Понякога се правят такива грешки. Пред мене се изповядвала Мария Вирчева и тя ми каза, че когато е забременяла, то е било 5-то дете или 6-то ли, Любка, тя искала да го махне. Но благодари на Бога, че не го е махнала, защото когато остара, Любка я гледаш. Ти я знаеш сигурно, Любка, нали? Любка се грееше за нея. Другите се ожениха, пръснаха се, вика, и аз останах сама, ето Любка. Благодаря на Бога, че не направих това зло. Защото България, четвърто-пето дете е много. И така се молим и за тия хора, Бог да ги благослови, да ги пази, да им помага. Ако някой има нещо да прослави Бога, да свидетелства, да каже нещо за слава Божия, да си спомни за някоя нова година. Кажи, сестра, кружки, ела тук напред. Айде, аз ще седна малко, извинявайте, малко да отдъхам. На самата площадка. Той живее на една площадка.
И аз реших да го попитам, абе ти влизал ли си без мое разрешение в апартамента? И гледа той като скочи и като рече така и се откопча и се хвана за пистолет. Аз не знаех, че е въоръжен. И така имах чувство, че ръката му залепна и не можа нищо ни да извади пистолет. Е така му стоеше ръката. Аз само следях ръката и пистолета. И почна да вика, сега ще те надупча, сега ще те направя на решето, аз ще те резна главата. Брати и сестри, такъв мир има. А бехме е така един до друг. Такъв мир, ама въобще е едно, че не ми го казва това. Думите му въобще не ми подействаха. И почна да вика от етажа жените да се показват. Показаха се, обаче аз викнах по моя син, за да бъде като свидетел, ако ме даде нещо на органите на реда или измисли, или излъже. И тогава ме дали на полицията с, не знам, жена ли живее, женен ли са, така ли живеят на семейна начала. И ме дал на полицията и ме викат. Там и аз се молих и такава радост дойде в мен и викам, Господи, благодаря ти, че сега ще отида да свидетелствам от полицията за себе. И взех вестници си за благовести и там още с влизането беха двама, не знам какви чинове имат, при кварталния, да. И отивам и един е така ме гледа и вика, ама Бога ми на тя е много свежа. Демек, ако те са разказали какво се е случило, аз да отида да трепереш, ще да плаша. Но аз си бех смела, спокойна, да. И слава на Бога, Бог не позволи да извади пистолета и го е зареден да ме убие. Направо съм жива благодарение на Бог. Аз само имах чувство, че го залех на ръката за пистолета. И не помръкна. Е така, той бълваше срещу мене, че ще нарешим. Опазил те Господ. Направо Господ му опази, брати и сестри. Аз не очаквах, че той е въоръжен и има пистолет. А кварталният, какво ти каза? Кварталният? А, кварталният ми вика, ама по-бърният, той се очуди като е, по-бърният тя е много свежа. И аз викам ми да, защото вярвам в Бога и ето ми едно вестниче да четете за Господ Исус Христос. Елате за църквата и там, преди ли сте спомеш. И слава на Бога, дойде в мене, че ще свидетелстваме на власти, на управните, на царе, на кой ще ви изправи Господ. Слава на Бога, ето да трябва да се свидетелства. Имаме един брат във Варна, който поиска 300 мирни договори, за да ги раздаде в полицията. На полицаите по един мирен договор. Разбирате ли какво става? Ами тия хора, те са човеци, те имат души. Те имат души, ние сме свидетели пък на Валю, той е катаджия в Хисара. Полицаи. Немаха деца, дойдеха дома на кръстил, молихме се, дойде, родим се едно момче, тя дойде е тука, ето го това и даде Господ. Се кръстили се у Христа. Така че дали е човек полицай, дали е следовател, няма значение. Говорете на тия хора да се покаят и да вярват Бога. Да вярват Бога. Когато брат Ясен дойде да учи полицейската академия, той ми пита, абе, да уча ли полицейска? Абе, викам, иди учи, ама накрая, като издалиш изпита им, къде си християни. Ако не е Божията воля, те ще махнат. Ако е Божията воля, ще останеш. И той казал, изкарал изпита и казал, ама аз нещо искам да ви кажа. Да, кажи, ама аз съм християн и вярвам Господ Исус Христос. А, още по-хубаво! Още по-хубаво! И сега работи. Не знам, майче се променя като ще е. Той в КАП сам ще... А, сега ще стане преподавател. Преподавател в академията. Преподавател в академията, да. И иска да даде на тия 300 полицаи по един мирен дом. Бог да го благослови. А па тия полицаи Бог да ги благослови да повярват. Да вярват, да знаят, че Бог им е дал меч, за да пазят добротворците и да наказват злосторниците. Това е задачата на полицията, а не обратно.
И писах обясненията. Да. Те ми накарат лъвите от трябва да починат. Те са... Ама ще пишеш... Да, ти написах обяснението всичко как е било. И казах на полицая, аз съм християнка и няма да го съда този човек. Моя съсед ми е, няма да го съда. И той гледа и се чуди. И след това, а брат беше вкъщи след няколко дни, както се боля и чувам, Бог ми казва, много са неговите на праведния, но от всички тях го избавя Господ. Слава на Бога, брат! Жива съм! Оцелях пак! Един ден казах, че ще отида на село, ама не отидах. Седа си дома и по едно време, както на кружки, так, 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 някой отваря апартамент. Ама аз отвътре съм стоил ключа и не може. Нали съм, не става. И аз отворих и на вратата един мил брат, наш брат, идва на нашите събрания. И вика, леле, аз съм се объркал. Аз мисля, че съм си пред моя апартамент, а па съм пред твоя. Ама той живее тук в Красна Поляна, аз съм в Младо. Е, нищо, викам, щом си се объркал да си жив и здрав. И надолу по стоби ти си отиде. Разбирате ли какви хора има Бог да ги благослови? Вие знаете какво става сега, хората предупреждават, полицията предупреждава. Не се обаждайте на тия разбойници, които телефонни терористи. Телефонни терористи. Трябва да се молим Господ да опази населението на България от тия разбойници. Това са... Брат Христо ги нарича грабители. Библията ги нарича. А? Библията ги нарича. А, Библията ги нарича грабители. И грабители Господ да ги смъмре. Откакто живее в кооперация с двор, строителят Даниел не ми дава да ползвам парко мястото на апартамента и го ползва той. Дори не дава да вляза с колата в двора, за да си оставя багажа. Сега иска само аз да плащам ремонта на вратата на двора. Да се молиме за защита и да изглежда да се изяви причината Диан. Еми и той явно е опак човек, какво да го правиш? Да се молиме, пък Бог казва да се покоряваме на началниците, на добрите и на опарниците. Ти се покорявай, няма да пи, няма да пи. Там ще сте, там ще сте. Там, еди кое си, направи го. И тогава Господ, като го зашамароса, тогава той ще дойде, ще ти си избили. Ама ние трябва да се молим и за това твой. Той домоуправител е? Какъв е това тази? Домоуправител е много важен. Нашия домоуправител на времето идва и ми казва, попълни това. И аз викам, добре, Иване, ще дойде след един час да го взема. Добре, Иване, ще го попълни. И пише там на някакъв документ. Другарю началник на държавна сигурност, моля да ви приемете за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам вашите заповеди и нареждания. И Иван пристига. Еба викам, ти имаш ли акъл, бе? Как ще ти попълни такива глупости? Ти ли, бе? Ти ще видиш, ти ще ти се вкорави хляба. Ма няма да ми се вкорави хляба, бе. Няма да ми се вкорави хляба. Домоуправител беше. Брат Христо не ме обвинява, защото иначе беше добър човек, ама много малко време мина и тук му лепнаха некролога на вратата. Иван, за мин. Не искам и тоя Даниел да му залепат, нали? Не го желаеме.
Обаче Господ като види, че му се натрупат грехове, теб те тормози, други тормози и накрая Самара идва. А ние ще се молим и за тия хора. Съжалявам за всички хора, които са пострадали заради мене. Защото Румен, майор Румен Никола под Държавна сигурност беше казал на младежите от Конгрешанската църква. Абе, тоя Петър Велев магиосник ли е? Какъв е? Абе, който дойде и пише доноси против него и настръкне срещу него и яде бой. Нещо му се случва. Некои го пердаш. И той после ме пита, абе, ти имаш и някаква дарба да си наказваш враговете. Ама, каква дарба, бе, да наказваш? Първо, аз не ги познавам, враговете, а ти ги познаваш. И затова знаеш за те. Дарва да си наказвам враговете. Ама Господ би и троши зъбите на противниците ни. Така пише в Библията, цар Давид го казва. Троши зъбите на противниците. А пък те, ако искат да не ядат бой, ние им предлагаме мир. Мир с нас, мир с Бога и стават наши приятели, брати и сестри. Независимо дали са полицаи, дали са военни, дали са пожарникари, не има значение, каквито и ще да са. Тук Николай, не го вижда, види друг Николай, щеше да остане тук, сигурно ти отишъл, и казва такъв бе, пада из грехове, сега си променям живота. Живота ми ще бъде друг. Ще идвам при вас, ще се молиме и Господ е мощен да промени нещата. Друг, ако има желание да каже няколко думи, брат Христо има желание. Да, те са няколко неща, ама да не забравя. Ти казваш, страдат противниците. Ами ти преди малко го прочете. Бърка в седицата в отпорто на Бога, който се опълчва срещу Неговите. Така че аз... Противниците бъркат зеницата на окото на Бога. Тие, които искат да избият християни. Просто исках да питам тук нещо за Словото. Защото все пак, нали, ще го четахме. Следователно и ние, които сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме греха, който лесно ни оплита. И със търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще, като имаме, като насочваме своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра. Това облак от свидетели, нали да не влезе в ерес, аз мисля, че е денонощно около нас и като забрава страдам. Има там, за децата ги учат, че винаги невидимо до тях има едно ангелче, едно дяволче и когато детето върши грях, дяволчето се записва в тефтерчето, когато върши добро, ангелче се записва и докладат пред Бога. Това е лекция така наивно по-детски, обаче ето го пише облак от свидетели. Тук предполагам се намира и ангела или пазител, намират се и лукавите сили и не знам още какво. Така че, какво да правим? Да внимаваме и да гледаме, тук пише веднага към Исуса да гледаме, а на тия неща. И пише да тичаме поприще. Поприще, какво беше това? Война ли е? Живота. Попрището е да тичаме в живота към нашия изкупител. Винаги с него. Очертано, как е очертано, да. И размихме, мислата ми, че този облак е непрекъснато около нас, денонощното, като дишам. Облак около нас. Така. Значи аз казах много поздравим от свещеник Димитър от USA. От него имаме поздрав. Поздрав от брат Димитър, този високия. И ти спомена моли се за управниците, Господ да им дава мъдрост, да имат страх от Бога. Аз бих добавил да имат милост към сиромасите и да не се страхуват от силните нечестиви човеци, а да имат милост към сиромасите, защото ето сега грабители, не го казвам аз, Библията го казва, аз съм го извадил, паше го извада.
На някои им не стигат тия пари, след много години ще дигат цени на застраховки и така. Една застраховка струва повече от данъка на жилището. Те нямат насита тия хора. Господ да ги смъмри. Пък колата вече не е лукс, тя е необходимост, особено за по-възрастни, да можеш да отидеш до селото и защо ще така да плащаш такси до не знам къде. Господ да промисли и да покаже милост към нас. Ай Боже! И основното, което така ми се казва преди време, понеже последния ден тази година, да се молим Господ да, как да се да изразя, да го разчупи или да го махне този демон на антихрист на страната ни, който мъчи и тормози народа, защото като този демон пречи да се вярва, а греховете се трупат и идва наказание. Но каквито и наказания идват, аз вярвам, че Господ ще ни опази. Амин. И моите лични проблеми, аз благодаря Господа, че то крак, дето имам 5-6 болести по него, поне раната е изцелена и мога да ходя. Слава на Бога. Останалите проблеми, аз вярвам, че Господ на него отведнъж ще ги разреши. Мога се само да не забравя да му благодаря. Слава на Бога. Така, има ли друг някой? Аз също съм съгласен с брат Христо, че има много неща, които са невидими и те са повече от видимите. Те са повече от видимите. Когато аз паднах там, къде беше това Иван Вазов, сънувах сън, че до мене от лявата ми страна върви един дявол, а от дясната ми един ангел. И ангелът тръгна там и отиде след тази жена, която искаше от нас, нали, тя бягала от мъжа си, а искаше ние с Димчо и кой беше там и с брат Цецо, да изнесем багажа, тя ни излага, че е разведена. А тя бяга, нали, преди да се разведе и не можахме да й помогнем. Обаче аз сънувах през нощта, че този дявол, който от лявата ми страна, ме изрита през краката и викаше ти, дам аз на тебе един мирен договор. Много ми е озлавен дявол срещу този мирен договор. Защо? Защото хората, които сключват мирен договор, се сключват договор с Бога и се отказват от дявола. Те се отказват от дявола. Но трябва да знаем, че той ни мрази. Ето тук чухте Димитър, това високия, дойде тук седна и като се молихме, той е духа в него, изгърме, отвътре вика, мразя те, и тебе те мразя, и Димчо го мразя. Защо ли? После го питам, като дойде на себе, защо ли мразя? Кой ви мрази, бе? Аз не ви мразя, бе. Аз съм благодарен на Бога, че ми доведах. Мразя те, защо ли мразя? Ами, защото мрази Исус. Кой е този дух? Духът на Антихриста, за който брат Христо говори. Ма не можем ли да го махнем от земята, защото той е същия, който мразеше Исус. Когато Исус се роди, той търсеше начин да го унищожи. Това е духът на Антихриста, който съществува. Антихрист значи против Христос. А ние сме тяло Христово. Той антихрист мрази тялото Христо. Той създава бъркоти, старае се да настроя едни християни срещу други. Учи християните да мразят други християни. Това е духа на антихрист. Или изобщо не желая да се споменава името Исус. И той ще се изяви в крайна сметка като личност. Защото Христос съществува преди да е Авраам и преди да е Адам. Исус е съществувал. И Той се изяви като дойде в Битлеем. Така ще се изяви и Антихриста, който съществува още от небето. Това е сина на дявола, който ще се всели в някакъв човек и ще стане за 3 години и половина ще управлява земята
И сега некои кажа, тој е турчин, тој е арабин, тој е не знаеме кој е, но сигурно е, треба да биде еврей. Тото евреите треба да го приемат. Те нема да приемат нито турчин, нито арабин. Но кој е, какъв е, ще се разбере когато дойде. И сега ние не може да кажеме, Господи, Антихриста да не идва, брат Христо, не може да не идва. Не, не. Не може, той ще дойде. Ама от кого? Ама да голема България да ходи в Русия или в Америка? Ема не може. Той е тук и в Америка, той е в Русия, той е в Израел, той е в Турция, той е в България. Той е тук. Какво става? Как да ни освободи? Ще ни освободи, като народа се отрече от духа на Антихриста. Народа отрича ли се? Не се отрича. Народа гласува за безбожници и антихристи. И как Господ да го махне? Не може да го махне. Тоя народ трябва да каже на тоя, дето ще гласува за него. Вярваш ли, че Исус е Син? Не вярвам. Не гласувам за тебе. Ама ние ще ти платим. Сега онзи ден бехме при една жена, което е много зле. Значи наша сестра. Ами за кого гласува? Ами за или кой си? А защо гласува за него? Ами защото пастира каза всички да гласуваме за него. Пастира каза всички за него. Ами сега какво да правим? Това дето си гласувала за него, моля ти помогнете ми. Моля ми се, помогнете ми. Как да ти помогнете? Ето. Кой е виновен? Антихриста е влезнал в къщата. И защо? Защото тя гласувала за Антихриста. Разбирате ли какво става? И после си сърдиме ми. Дай да го изгоним от къщи. А дома в къщите ни Дан Браун. Те е брат Стефан да ме чуе. Молете се за мене от Макоцево. Брат Стефане, да се молим, а ти ги предлагаш Дан Браун. Ти ги предлагаш шестото клеймо, шифъра на Леонардо. Знаеш ли кой го е писал? Ама ние трябва всичко да знаем. Ама нема нужда да знаем. Онзи ден имаше някаква поетеса по телевизията и не я питате журналистите. Трябва ли да четеме книги, които са лоши? Които са лоши. Ами трябва, вика, за да знаем какво е лошото и да се пазим от него. Вие съгласни ли сте? Не. И всеки ден на Рождество Христово BTV, най-не знам каква телевизия, Хари Потър. Всеки ден Хари Потър. Еми, тия BTV, не знам какво ще им се случи. Не може да троват душите. Да, журналистката беше права. Ама как ще четеме такива книги, викам? И това е отрова. Ама за да се пазим от отровата. Поетесата пак знае. Да се пазим от отровата, трябва да ги прочетем. Така че, брат Христо, аз се моля, Боже, опази България от духа на Антихриста. Ама той пази оня, който бяга от духа на Антихриста. А оня, който му служи, как да го пази? Оня, който хули Исус Христос, как да го пази? Или говори против, или, нали, пише против Исус. Как да го пази? Добре, друг има ли да прослави Бога или да се моли? Няма май. Да се изправим и тогава. За брат Сецо от Разград на Сейки. Кой? Сецо, дето беше в Тикуда. Сецо? Дето тук се моли с майка му. Има разсейки. А тук една жена дойде с рак на костите. Кой я доведе? Те бяха тук с майка си, баба. А, добре. Сестра Мариана. Рак на костите. Мариана, да. Откъде е тя? Къде беше? Къде живеят? От Надежда. Брат Петър е за брат от Деви. Моля? От Деви, брат. От Деви той пише списал от братска любов. Е, нещото? Брат Ченчо Доропил, той моли. Да се молим за него. Да се молим и за брат Ченчо Тодоров, болен от пневмония в Деви. А, Цецке, кажи. И да се молим за хората в Старския дом, защото там има много работа. Много работа за Бога.
Да, има много работа, защото... Бог да ви дава сили. Нови и нови идват, които... Да, нови. Там идва, ходят едни други сестри. Сестра Мария има една от... Също ходи там при тия старчески домове. А тия хора... Искам да благодаря първо на Бога за мъжа ми, че не допусна най-страшното. Нали, може да стане... Можеше много по-лошо да стане, колкото е това. Благодаря на Бога за неговата милост незаслужена и да се молим. Ти се молиш, да, за него. И за твоите синове, Бог да ги благослови. Да му даде правилно решение, защото е на ръба и не знае какво да направи. Дали да се върне в България или там. Да се молим да му даде правилно решение. Ами да бъде Божията воля. Да, правилно Божията воля. И да се молите за моя племенник. На сестра ми преди се молихме в танц точна гара. Той беше болен и стигна до там, че му правят химотерапия сега. Оле-ле! Да, обаче той прие още тогава в точна гара, когато му си даде лекар. Той прие Бога, ама истински го прие, защото аз го усещам. Той се най-мирният да, то се ви. Да, и сега минали са те химотерапии, трета ли беше сега беше. И Бог да даде пълна победа, защото после резултатите бяха. Амин. Да не допусне нещо от тук нататък, не знам. Каза, че ще ходи в Ботеграда. Добре. Господи, слава да бъде името Ти, пред прага сме на новата 2017 година. 2017 години от Твоето раждане на тая планета, греха все още вилнее, духа на Антихриста вилнее. И ние Те молиме, Господи, да ни пазиш от духа на Антихриста. Да пазиш България и българите от този дух, да разкриваш хитрите му планове за завладяване душите на нашите сънародници. Господи, изобличавай духа на Антихриста, изобличавай неговите служители антихристите за всичките лъжи и измами, за всичките хитрости. Разкривай ги, Господи, защото знаем, че Ти си духа на истината и истината ще намрази лъжата и ще я разкрие, за да видят човеците и да се погнусят от нея. Ние чакаме този момент, когато истината в България ще разкрие лъжите на антихристите. Молим Те, действай, Духе Святи, със сила в България и разкривай намеренията на дявола. Ето, предлагаме, Господи, тези нужди, тези хора, които ги прочетах, Ти знаеш по-отделно всяка нужда, всеки човек, и тия, които ги прочетахме, и тия, които не сме. Ние Те молиме за тия около 1000 семейства, които ни гледат по целия свят и ни слушат. Молиме Те, Господи, направи домовете им църкви, защото някои от тях не разбират езика, в която страна са, или не им допадат богослуженията. И ние Те молиме, направи домовете им църкви и Ти бъди в техните домове и благославяй децата им, пази ги от всяко зло. Помагай им в работата, да намират работа, да намират благоволение между чужденците, където живеят. И най-вече да намират благоволение пред Теб и да стоят пред Теб със страхопочитание и благоговение пред Теб, за да ги благославяш, да им помагаш, да ги изцеряваш. Оние, които имат нужда от изцерение, докосни ги на нова година и цари ги, Господи. Оние, които имат нужда от утешение и са наскърбени, утеши ги, Господи. А оние, които имат нужда от изобличение, молим Те да ги изобличиш, да се върнат в кошарата, да се върнат в пътя, истината и живота. Ние Те молим за всички наши сестри и братя, които се отклониха от църквата, които се отклониха от пътя на живота и тръгнаха пътя на греха. Покажи
пак милост към тех, Господи, и дай им още един шанс да се върнат, да свестат и да се опомнят. Молим те през новата година да ни благославаш със сила и здраве, да ни благославаш с разум и мъдрост, да вървим по стъпките ти и дай ни сили да устоим на изкушенията и да избегнем все, що има да дойде върху тая вселена като наказание от небесата, защото на Тебе се уповаваме, на Тебе разчитаме, от Тебе търсиме помощ и защита. Благослови домовете на християните и нека в домовете ни да царува мир, благоденствие, единодушие. Молиме Те, Господи, за ония домове, които са разделени, ония семейства, помогни им да се помирят и да настане мир в тия домове. Молиме Те за племеника на сестра Цецка и цари го, помилвай го, невъзможното за човеците е възможно за Тебе, Господи. Ти знаеш колко много молитви са принесени за Кристина, дъщерята на сестра Розалия, и ние Те молиме през тази година, 2017, да стане чудо в Твоя дом. Тя да бъде развързана, освободена и целена, Господи, да настане мир и радост в този дом. Молиме Ти също така и за Петя. Чуй молитвата на църквата, чуй молитвата на родителите. Моля Ти на нея и помогни да се прекръси и да извика към Тебе, за да намери милост, защита и царение и благословение. Милост, Господи, за уния, които се колебаят като Николай. Повече да не се колебаят, но да вярват. Господи, ние Те молим и за него, и за другите братя, за Ясен, за Росен и други брати и сестри, за Сашо, които желаят да имат семейства. Молим Те да ги срещне с най-подходящия човек, да създадат истински християнски семейства, които да бъдат благословени с християнчета, които да растат и да крепнат в добродетелите и във вярата. Молим Те и за възрастните наши брати и сестри, които са в напреднала възраст. Давай ни сили и крепи ни, Господи, помагай ни да устояваме срещу хитристите на лукавия и да опазим вярата до край, за да наследим ония велики обещания, които Ти си обещал на тия, които опазат вярата. Господи, благослови нашите брати и сестри, които са по болничните легла. Молим Те да докоснеш брат Пламен и сестра Нева и майката на Пламен, да ги развариш, да ги освободиш и да ги изцериш и да ги видиме между нас. Молим Те, Господи, тази жена, която има това желание да бъде помощ на майката на Пламен, Ти да я благословиш и те да се разберат. Молим Те за дома на сестра Мария и брат Иван, мир дай в този дом, дай радост и благословение в този дом. Молим Те сега за съвършено изцерение на сестра Елия. Изцери хранопровода й, изцери щитовидната жлеза, съвършено изцерение на духа, душата и тялото й. Господи, смили си на брат Антоний, изцери коляното му, крака му, всички болки да напуснат тялото му. Молим Те за сестра Деси в Германия. Изцери ставите и костите, Господи, премахни болките и страданията й. Сине Давидо, смили се. За Кирил укрепи здравето и силите му. Молим Те за сестра Мария. Прегледай я на Твоя небесен скенер и изцери
и премахни всяка болка и всяко страдание от духа, душата и тялото й. Благослови, Господи, този домоуправител и промени сърцето му, защото аз съм свидетел, че ти променяш сърца и вътрешности. Промени сърцето ми, освободи го този демон. Помилвай го, сине Давидов. Молим и те за сестра Крушка, опази я от лоши съседи. Спаси душата и на тоя ней съсед и освободи го от алчността. Освободи го и разкрий злите му намерения. Господи, помилвай целия и дом и род. Ти знаеш, Господи, какъв е проблема с сестра Иванка и с Ради. Смили се за този дом, Господи. Смили се за сестра Иванка. Сили дай на Ради. Ти знаеш, Господи. Народа казва, болен ли си бил или болен си гледал. Сили дай на Ради и на сестра Иванка, укрепи силите им и те молим през настъпващата година да изправиш на розети. Молим и ти за Мариан в Ахелой, ние ти благодарим за голямото подобрение, но те молим и за пълно изцеление на краката и глезените му, за да може да стане, да скача и да ходи. Молим и ти за потомците на сестра Неджибе, внуците й освободи от демона на хазарта, а децата им и жените им благослови с мир и здраве, за да могат да се трудят и да бъдат благословени домовете им. Господи, помилвай ни, благослови ни, дади с нас, ръководи ни, помагай ни през настъпващата година. Молиме те за дома на сестра Полина, за баща й, за племенника й, дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Господи, молиме те и за моята сестра, зарадвай я през новата година, нейния внук да вземе твърдото решение да се ожени, за да не живее в грях. Сине Давидов, смили се за домовете ни, смили се за роднините ни, покажи милост и към враговете ни и подари им спасително покаяние. Молим и ти за Иван и за Павел. Господи, помагай им в самотата да не бъдат самотни, защото вярващия човек никъде и никога не трябва да бъде самотен, понеже около него е пълно с облак Христови свидетели. Благодари те, Боже, смили се и за Божидар и ти благодариме, че болката е намаляла и те молиме съвършено да изчезне тая болка от крака му и той да не чувства тая болка и да не страда. Смили се за нашите сънародници, пръснати по целия свят, там където са, помагай им и пази ги от всяко зло. И сега те молим всички заедно, желаем да ти се помолим, Отче Святи, правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите злодейци, и не ни въвеждай в изкушение, но избрави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец,
се дължито, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина на светлина, под истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Духа Святия, и дело на мир, и стана човек, и прерасна за нас при Бога Трепилата, и страха, и дело грехът, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и си бил от ясна на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И от Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца е сложна, комуто се подаване, и ославане на радост от Своя Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, и чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има. А, Пашо, добре. Господи, ти знаеш какво представлява тази дреха. Молим те да я осветиш, да я очистиш, да я докоснеш с огненото си присъствие, души святи, да бъде благословена и като бъде поставена върху тялото на този, който има проблем или ще бъде носена от Него, да бъде осветена и ти да носиш благословение на този човек. Амин. Така може да седнете. Казвай, Панчо, Фина. Аз имам само едно за да спомена Божидар. Да. И Библията, аз го вадих това нещо. Този стих, тези думи всъщност, те са в много стихове. Милостта му трае до века. Божидаре, чуй тия думи. Милостта му трае до века. Господ е строг, но е много милостив. Просто аз не мога ми го побира главата, но вярвам, че това като го пише. Е така. А за Духа на Антихриста, Господ не може да го махне. Така е, но ми е казано сега, не знам от Бога ли, да се молим за освобождение в България, защото той е тъпче сега. Ако бъркам нещо, брат, да се прости, после искам да се помолите за мен. Господ може да го махне този дух на Антихриста, обаче народът трябва да пожелае. Той трябва да пожелае. Ако народът го иска, какво да прави? Ако хората искат врачки, магиосници, екстрасенси, Господ не може да ги спре. Бремето, като в този стих пише, бремето на греха е причината за това. Би трябва да се стовари това бреме. Така да изгонване и премахване на духа на Антихриста, двама фехтовачи се дуелират. Има война в този свят, който е невидим. И тая война, ние, тук е прав брат Христо, че трябва да се молиме Господ да даде повече сили. Повече сили на ония, които искат пътя, истината и живота. Той е в крайна сметка Бог е победител. Обаче народа, ако отхвърля Бога,
ще мине през изпитане и наказание. Това е път. Така, за хилядата семейства, които ни гледат, Псалом 22. За Христина, една озряла нива, готова за увършаване. Ами дай Боже тая нива да вече да даде плод. До сега може да е била зелена, но вече е озряла. За възрастните хора, голямо вековно зелено дърво. За възрастните християни, да бъдат като дъб, като дъб в семейството, като тожор в семейството. Огромно зелено дърво. За Елия търпение. За домоуправителя да се вразуми, един голям тип се отваря. Цип-цип, ще се разкрият някои неща негови и тогава се вразуми. Той сам се разкрие. За Тодор, внука на сестра ти, възвишение на един угаснал вулкан. Това ви. Не знам какво значи това вулкан. Друг има. Така, за възрастните християни, като се моли, виждам една голема риба, бяла. Бяла риба, така риба не съм виждал никога. Може да има за възрастните християни. Нещо подобно като, не точно кита, ма има и такива големи риби, косатки, викат така, леко плува, обаче е бяла, бяла риба. Сега, за Пламен и неговото семейство се молихме. Виждам пак, не знам що, една риба голема, една си подгони една друга риба, по-малка. Не знам какво означава. И за Елия, като се молихме, едно същество, не му виждам главата, но така вървеше и се отдалечи така, като че ли по пясък ли, по сняг ли, защото беше светло и самото животно беше с такъв един светълца. И така, така върви. Оп, и нека да мина на никъде. Еми да се маха това животно. Щом прави така, то прилича малко на змия, ама не знам. Ами рибата е символ на християни, нали знаете, в първите християни са нарисували риба. Обаче тия риби са в водата, в морето. И ние сме в този свят. Така че Господ да ни опази в този свят да не попадаме в мрежите на тяло. Дали това е за християни? Да не попаднеме в мрежите, защото има много мрежи в този свят. Където може да бъдем уловени или да се панеме на въдицата на дявола, да се караме или да се превъзнасяме, или да обвиняваме другите, или да презираме другите. Сега на мене ми се каза, че трябва да събирам пророчествата. Как да ги събирам? Не знам, да ги записваме, защото тия неща трябва да се записват, защото те не се изпълняват веднага. Не се изпълняват. А ето пророчествата за израелци ще отиде 70 години в Вавилон, са пророкувани 40 години. 40 години са пророкували Исаия, Еремия и Езекиил, че ще отидат там. И отидаха накрая. Те не са днеска, да се каже утре пророчество, да се изпълнят. Да не бъде това, което аз съм имал за България. С огън ще изгоря, ако не даде плод. България, ако не даде плод. За това изкоренявайте, сечете, орете, сейте, дано даде плод. Даде ли плод, ще я благослови, а ако не даде плод, ще бъде изгорен. Много са греховете на България.
Пролята е много кръв. Пролята е много кръв на територията на България. Да ни пази Бог. Да вижте, нали, аз ви казвам за това. Когато свалиха руснаците самолета, тогава грешка. А сега като пана техния самолет, вие виждате ли, че веднага се връща? Ония хора в оня самолет беха французи, индонезийци, не знам какви си. Ами грешка, грешка. А сега какво става? Да пази Господ, не се радва. 90. Аз се възхищавах от този ансамбъл Александров. Чудесен ансамбъл. Нали, техни, не само музиката, те имат там и такива техни национални такива игри, казачоци, не знам кога. Аз съм се възхищавал от този ансамбъл и сега целият ансамбъл отиде в море. Има причина. Така става и с България. Сега вършиме безобразия и после се радвам. Нема да стане. Какво правихме българите? Ще трепеме папата, нали? Какво е това? План да се ликвидира папата. И после олели. Не олели. Да ни пази Господ, но слава Богу, има и такива българи, където прославят България. Така. Какво да правим сега? Да си ходим? Сега се сещам това за пламен. Кое? Това за пламен видението, сега се сещам. За рибите. Дали една голема риба гони по-малка. И сега ми идва докато се да... Той да нема нещо против някакви християни. Нещо да няма против някого се. Кой? За кого са? Пламен. И оттам да страдни се... Абе, той може да се кара с жена си. И тя е риба, и той е риба, и може да се кара. Тя е по-малка, той е по-голем. На мен е така мисъл ми, иначе може да е това. Кажи, брате Рад. Аз мисля, че рибите са смърт. Ние е смърт, така ли? Сигурно. Ма тя е жива, как ще е смърт? Ако умрела риба... Да, да, ако умрела риба, да. Умрела риба, нали, аз съм сънувал за този, имаше някакъв тук в зала България проповядваше. И, нали, като отидах там, даде ми сън, че отивам там, много маси, на масите мъртви риби. Това са мъртви християни. Те са риби, християни, обаче са приели някакво фалшиво учение и стават мъртвци. Или християнин, който няколко случаи имам, когато съм видял само костите на рибата. Това беше с Светослав, той е във Варна. Се молихме за жена му. Имаше някакви проблеми. И я видях само костите й. И тя падна там от един етаж и загина. След тая молитва. Значи тя е била определена да си замине. И няколко случаи имам такива, където се молим за някои боли и аз виждам само костите на риба. И няма да има изцеление. Защо? Защото е похудил Святия Дух. Няма, ние мога да се молим, да викаме, обаче ако е похудил Святия Дух, няма да стане. А когато я виждам риба, че е в това, оздравява. Така че и пламени и небе може да оздравеят, ама да не се гонат и да не се карат. Ами когато сънуваш, че пащаш риба? Ами риба като пърляме въдицата и тя се е фанала на въдицата, значи тая риба нещо се е фанала на въдицата на дявола. И върви по неговия, ще не ще, пане ли я дявола, ще не ще, алкохолика иска, не иска, ама тая вечер се напие. Нали той не иска, ама дявола го е вързал. И само показва, там уиските, тия питиета най-различни, той е вързан. Или цигарите, или този наркомана, той е вързан за въдицата на дявола и трябва да търси наркотици.
На те трябва Господ, говори на апостол Петър, ела да сте ми направил очи на човеци. Това пък другия Иван. А, да ловиме риби, да ловиме човеци. Е, ма това е, ще ви направя ловци на човеци. Тогава трябва да фърляме мрежата, за да влезат в мрежата на Исус. И ще влезнат, той казва, какви ще влезнат там? Всяки. И ще седнат, казва, на брега и добрите риби ще приемат, а лошите ще ги изфърлят. И има такива лоши, някаква... Къде не се ядат? Дето не се ядат, някаква американка има, дето яде тия. Да. Само кости, нали? Слънчева рибка, слънчева риба. А? Слънчева риба. А се нарича слънчева риба, ама не става за яден. И като я хванат рибарите, я фърлят на буку. Така е и с Царството Божие и с мрежата. Господ е Той да те фърля тази мрежата. И рибите се хващат. Ама и дявола фърля мрежа. Там па се хващат други хора в неговата мрежа. И той си ги взима и айде в ад. Добре, да се изправиме, да завършим, ако имате нещо против. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. През цялата нова 2017 година. Амин. Да бъде с домовете ни. Амин. Да бъде с роднините ни. Амин. Да бъде с църквите в България. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Весело прекарване и посрещане на новата 2017 година.